Неидентифицираните летателни обекти, или накратко НЛО-тата, се наблюдават от дълбока древност до наши дни. Правителствата често обясняват записите с всевъзможни нелепи истории, само за да замажат очите на хората. В първият епизод от третия сезон на класациите ще ви покажа няколко кадъра, които сериозно ще ви накарат да се запитате какво точно виждам. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 най-убедителни НЛО видеа. Тези обекти се движат с резки промени в посоката и нереална скорост. Често остават скрити за хората и е много възможно и вие да сте ставали свидетели на НЛО, без дори да подозирате. Сега ударете по един лайк и да започваме. Номер 10. Многобройни НЛО-та. На пръв поглед ще ви се стори, че гледате метеорит, който пада от небето. Да, това е феномен, който се случва не чак толкова рядко. Но продължете да гледате и ще се изненадате какво тази светеща топка прави в небето само след малко. Нека видим. Видеото е направено от семейство, което живее в Орландо, Флорида. Можете да чуете как те си говорят и реагират на случващото се. Най-странното в това видео е, че в началото всеки е сигурен, че наблюдава падащ метеорит, дори и след като се разпада. След това обаче става ясно, че говорим за съвсем различен тип обект или обекти, които светят доста силно. Те дори се нареждат в права линия преди да изчезнат от погледа на хората. Каквито и да са тези НЛО-та, определено са в формация. Какво мислите, че правят тук на Земята? Пишете долу в коментарите. Номер 9. Човек повиква НЛО. През 2005 година мъж на име Реймънд Уокинс, или по-известен като пророк Яуи, разказва, че може да извика НЛО, когато си поиска. Локален телевизионен канал в Лас-Вегас решава да направи репортаж по случая и не разочарова. Той разказва, че извънземните летят постоянно във въздуха над нас, но ние не ги виждаме. Телевизията избира времето и мястото и кани пророка. Той разказва пред камерата, че през годините е викал много пъти НЛО-та, но гласът в главата му му казал да разкаже през света тази своя история. Както аз, така сигурно и вие си мислите, че този човек е напълно луд. Вижте обаче какво се случва, след като прекарва няколко минути в мълчание. Ясно над главите им се появява светещ диск, който кръжи за кратко време сред облаците. Интересното при този репортаж е, че след него няма продължение. Изведнъж всеки спира да говори за това и се забравя. Очевидно, правителството си е свършило работата добре. Номер 8. Светлините над Феникс. Стотици жители на Аризона, Невада и дори Мексико са видели светещи сфери в небето, които са се движили във формата на латинско V. През далечната 1997 година е нямало смартфоните, с които разполагаме днес, и видеото е направено от камера с касета. Военните веднага са излезли със становище, че това са техни ракети, но поради интересната информация, много хора са скептични към това обяснение. Кадрите, които наблюдавате, са може би най-известните, що се касае до НЛО. Имайте предвид, че ефектите тогава не са били възможни както сега. Събитието е наблюдавано от хиляди хора, които в последствие са лъгани и манипулирани от правителството на щатите. След тази случка в много филми се използва V-формацията, като говорим за извънземни. Номер 7. НЛО, заснето от BBC. През октомври 2014 година английската телевизия BBC предава репортаж на живо от протестите в Хонг-Конг. Това, което камерата им улави обаче, е доста смущаващо. Над морето от протестиращи хора, точно между двете сгради, НЛО лети към далечния десен небостъргач. Сега ще си кажете, че е лифт или някакво друго съоръжение, но вижте какво се случва, след като прави кратка пауза близо до сградата. НЛО-то сякаш се изстрелва вертикално нагоре с огромна скорост. Трудно може да се даде друго обяснение за случилото се, защото видеото е снимано наживо, затова няма как някой да е пипал записа. Хората често говорят за такива светещи сфери, които се движат бавно в началото и след това се изстрелват с огромна скорост. Номер 6. Нова година в Тайван. В края на 2011 Тайван се готви да посрещне новата 2012 година, в която според майите светът щеше да свърши.
Празненствата са навсякъде и хората са в очакване на невероятното шоу със фойерверки от небостъргача Тайпе 101. Много хора са с насочени камери към нея в очакване точно на обратното броене. Това, което улавят обаче, може би е много по-интересно от фойерверките, които следват. Нека видим и от друг ъгъл. Забелязахте ли малката сфера, която се появява около Тайпе 101 малко преди отброяването? Тя обикаля сградата дори и след началото на светлинното шоу. Видеото е предадено на експерти и те доказват, че не е дрон или нещо, което хората могат да направят с такива бързи движения. Дали съществата в това НЛО са искали да се насладят на фойерверките или са били там по друга причина, пишете вашето мнение долу в коментарите. Номер 5. Облаците над Нью-Йорк. Всичко започва като обикновен ден, но когато един човек поглежда нагоре, нещата се променят. Осъзнава, че гледа към два бавно движещи се обекта. Успява да запази самообладание и да ги заснеме. Сред пухавите облаци наблюдаваме две светещи сфери, които обикалят района. Изглежда сякаш нямат определена дестинация и се движат бавно, като че ли наблюдават отгоре. Обикновено НЛО-тата са по-бързи и имат определена посока на движение. Видеото ни дава една уникална перспектива за наблюдение и анализ. Записът е разгледан от експерти и тяхното становище е, че е автентичен. Рядко ставаме свидетели на кадри с толкова добро качество. Номер 4. Небето над Лондон. Това видео може би сте го гледали и преди, но определено е един от най-автентичните записи на НЛО. Снимано е през ясен ден в Лондон и то с много добро качество. Нека погледнем. Няколко сфери и поне един обект във формата на диск обикалят небесата над английската столица. Докато дискът спира за секунда, другите обекти прелитат с висока скорост. Качеството е достатъчно добро, за да видим как силно осветеният и рефлектиращ обект се обръща бавно и сменя посоката си, след което рязко ускорява. До ден днешен няма обяснение какви са тези обекти в небето над Лондон. Забелязани са от много различни хора на същия ден. Номер 3. НЛО над Калифорния. През ноември 2015 година няколко стотин жители на щата Калифорния са се обадили в полицията относно странен обект, който прилита в небето. За щастие, доста от тях са го заснели от различни ъгли. Както сами виждате, този мистериозен обект остава широка диря в небето и макар да изглежда, че се движи бавно, истината може да е съвсем друга. Аз съм ви разказвал за това странно събитие в един от епизодите на Топ класациите, но то стана тема за разговор отново. Това е поради факта, че американската армия излезна с мехотворно становище за случая. Според тях това била балистична тестова ракета. При нормални обстоятелства армията би трябвало да съобщи месеци преди тестовете, че такава ракета ще бъде изстреляна. Както сами се сещате, такова съобщение липсва. Какъв според вас е този обект в небето? Дайте своето мнение долу в коментарите. Номер 2. НЛО над Йерусалим. Сега се пренасяме към една от религиозните столици на света – Йерусалим. Двама младежи се изкачват на високо, откъдето ще имат прекрасна гледка над града. Без да знаят обаче, ще станат свидетели на едно стряскащо събитие. Това видео е отново със сравнително добро качество и ясно може да се наблюдава случката. Единият младеж държи смартфона си и снима, докато другия държи насочена камера към него. И двамата обръщат вниманието си към един светещ обект с формата на диск, който стои над така нареченият храм – купол на скалата. НЛО-то се носи леко наляво, докато изведнъж излъчва силна като светкавица светлина и се изстрелва нагоре. Нека видим. Феноменът е наблюдаван от различни хора същата вечер и го има на запис от много ъгли. Дали НЛО-то е сканирало нещо, вие преценете и пишете долу в коментарите. Номер 1. НЛО над Австралия. Датата е 16 юни 2016 година, 666, когато мъж от Австралия поглежда нагоре и вижда нещо изключително странно. Около 8 странни светещи сфери летят в разбъркана формация над облаците. Можем да видим, че те бавно се придвижват надясно по екрана. Малко след това нещата стават още по-странни и страховити, тъй като се появява по-голям и по-солиден обект.
Изглежда, че този обект стои неподвижно и прибира сферите, които са били в небето само преди секунда. Вижте сами на забавен кадър. Няма обяснение какво точно са правили тези НЛО-та в Австралия, но това е едно от най-достоверните видеа с неидентифицирани летящи обекти на Земята. Вие вярвате ли, че сме посещавани редовно от други извънземни цивилизации? А дали наистина ходят между нас? Пишете вашето мнение долу в коментарите. Бонус – метеорит или НЛО? Следващото видео, което гледате, повдига много въпроси. За съжаление, отговор няма до ден днешен. Предлагам да го изгледаме и после да коментираме. Както сами видяхте, обектът в небето излиза като топка светлина, след което се изстрелва толкова бързо в права посока, че се чува преминаването на свръхзвуковата бариера. По принцип, НЛО-тата са безшумни, затова обектът от видеото ме кара да си помисля, че е по-скоро метеорит. Споделете и вие какво мислите за него долу в коментарите – метеорит или НЛО. И така, приятели, представи ви топ 10 най-убедителни НЛО видеа. Надявам се днешната класация да ви е харесала и ако е така, ударете по един лайк. Също моля ви, споделяйте това видео в социалните мрежи, помагате изключително много така. И вие можете лесно да се абонирате за канала ето от тук. И не забравяйте да чукнете камбанката да не изпуснете някой епизод. Вече имаме цели 2 пълни сезона с топ класации и ако желаете да ги изгледате, натиснете тук и тук. Аз съм Слави и до нови срещи!